Здравейте, добре дошли в новия подкаст. Аз съм Виолета от 11-я клас. Аз съм Фалчо от 11-я. Аз съм Светослава. Аз съм Кремена. Аз съм Антония. Аз се казвам Огнян Манчев. Аз съм Кристина, но не Патрашкова, а Медева. Здравейте, аз се казвам Манджи и ние сме от 11-я клас. Здравейте, аз се казвам Марко Кръстов и не съм ученик в 11-я клас. Идеята за подкаста на класа и решихме да запишем подкаст, за да покажем, че в училище, освен че можем да учим и да трупваме нови знания, можем и да се забавляваме. Общо взето целта е и да се забавляваме, и да дискутираме интересни теми за учениците. Точно така. Освен аз и господина, също ще има и други наши съученици от 11-я клас, също така в различни епизоди ще каним и други учители и гости и се надяваме да има само положителни коментари, да няма чак толкова лоши коментари и да съберем така голяма аудиторията, да може цяла България да ни види от Средно училище Христо Ботйовград Оряхово, че от малкия град ние можем да си изказваме правилно мнението и по всяка една тема можем да говорим както трябва. Ние сме съученички и тук сме, за да създадем един подкаст на име Слушай и преписвай. Знаете ли защо? Защото много обичаме да преписваме. Значението на подкаста е да покажем на другите ученици и също и на учителите какво можем да създадем в училище, колко по-интересно може да бъде и че всъщност не е толкова страшно да си ученик. Точно така. Надяваме се да имаме много гледания, защото ще качваме много по-интересни видеа и много по-интересни теми, в които ще говорим не само за училището, но и за други теми. Решихме да започнем тази инициатива, защото искахме да създадем нещо ново, нещо, което до сега не е правилно и нещо, което според нас ще създаде впечатление и интерес. Както каза Кремена, ще създаде впечатление и интерес към зрителите. Ще има няколко епизода, които ще си разказваме различни теми и така ще създадем едно впечатление за зрителите, за да може да им хареса и се надяваме да има повече рейтинг и да разгърнем по-голяма аудитория от зрители да има. Идеята на подкаста е учениците да изказват свободно мнението си и да разгледаме различни гледни точки. Да, както каза Антония, този подкаст го създаваме с 11 клас по тяхна инициатива. Целта е, че училището не е само място, в което учим и ние трябва да ги тормозим, учителите, място, в което можем и да се забавляваме, да й дадем думата на тях да изкажат мнението си, тъй като не е много често учениците имат възможност да изкажат мнението си и да дискутираме актуални теми, които засягат и ученици, и учители, някой път и теми извън училище. Аз смятам, че мнението на учениците е много важно, затова в този нов подкаст ще дискутираме теми от гледната точка на учениците. Ще провеждаме различни разговори, които се надявам да достигнат до много хора. Затова нашия подкаст се казва Слушай и преписвай. Чуйте това, което искаме да ви кажем и вземете полука от него. И разбира се, може да споделите и вашето мнение. Всъщност идеята започва много спонтанно. Ние не сме мислили да правим това нещо, просто някой изведнъж каза, нека направим подкаст и мисля, че всеки един от класа прие тази идея като своя цел и своя амбиция. Надяваме се, че това нещо ще постигне успех, защото в момента имаме много големи амбиции и мотивация за това нещо.
Вярвам, че с усилия ще се случат нещата. Много сме развълнувани за предстоящите епизоди и кои учители ще поканим, ако изобщо някой иска да дойде. Надяваме се. За нас решихме да направим това нещо, защото искахме да представим училищната среда като нещо Спокойно, приятно. Да, небрежно. Нещо, което не създава тревоги. Просто искахме да представим ученическото мнение пред всички. И се надявам този подкаст да достигне до много хора, които са ученици или учители. Надяваме се, че ще има интерес. Дано хората чуят нашето мнение и който иска може да участва. Да, елате при нас и се запишете за следващите епизоди, в които ще коментираме актуални теми и се надявам да е интересно. Измислихме първо името, значи имаше много предложения, използвахме малко ChatGPT, пускахме в групата на класа, имаше гласувания и с малко разногласия решихме да се казва слушай и преписвай. Точно така. Ще има доста интересни епизоди. За следващият епизод няма да ви знаваме какъв ще бъде той, ще бъде изненадан, но ще ви дадем малък хинт, който ще ви подскаже или може би да ви подсети за какво ще бъде следващият епизод. Свързано е с телефоните в училището и общо взето. А сега е време Денис да изкаже своето мнение. Предай на Денис. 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 Той Денис голем. Ще го видите в другия епизод. А за какво ще бъде другия епизод? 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 А за какво ще бъде другия епизод? За какво ще да бъде другия епизод? Другия епизод ще бъде за и против телефоните в училище. Добре. Добре, по които ще говорим не само за училището, но и за други теми. Когато сте готови... Здравейте! Айде, един по един, здравейте. Добре. Може Аз се представям, ти се представяш, ние сме съученички, човек да направи подкаст и долу. Добре. Да го спираме? Давай, то ще видиш. Слушай, я ще кажа, защото много обичаме да преписваме. Името на подкаста е Слушай, преписвай. Защо ли? Не, защо? Ама ти си... Какво казваш защо ли? Бата си бил се, не казвай защо ли? Или по-логично, защо ли? Добре, Ще виждате доста често тук. Значи те другите много говориха и ние малко сега какво да говориме. Помня, че искаш да кажеш още нещо. Добре. И сме от 11 януари. Не започваме. Ние сме ти ще кажеш от 11 януари, така? Няма микрофона. Предай на Денис. На кой? На Денис? Денис голем.